Google току-що направи важна крачка към бъдещето на онлайн търговията. Компанията представи нов AI Performance отчет в Merchant центъра, който за пръв път ще даде информация на онлайн магазините как техните продукти се класират в AI търсенето. Отчетът ще включва 4 основни неща. Първо, ще виждаш колко често твоят бранд се появява в AI резултатите спрямо конкурентните брандове. Второ, ще разбереш на кой етап от процеса на покупката се появяваш като избор. При разглеждането първоначално на варианти, при сравнението между вариантите или при финалното вземане на решение за покупка. Трето, Google ще показва какви термини използват хората при търсенията си за покупка и какъв е твоят дял на импресии в тези разговори. И четвърто, ще виждаш кои характеристики и спецификации търсят потребителите. Изводът е ясен. Продуктовите фидове, описанията на продуктите и целият онлайн магазин вече трябва да бъдат оптимизирани не само за Google търсене, а и за AI търсене.